nerve replacement as well. Тържествена меса на Русини. Получава стипендия за Филаделфия, а на тази музика. Всичко това разполага на основата на класическото си музикално образование и на опита си от свиране. Следващото с манджулет. Миналата година добивите бяха с 15%. Thank you.
И това беше грамофона. Работещ тластов стоп и бъркостот. Да го изправим. Сега ще ви пусна с външен източник. Таблет. Thank you.
Това беше Grundig Mandel, PST, напълно реставриран, работещ грамофон, УКВ радио на западен обхват и работещ с външен източник на 3,5 инчов жак, случаят в лето.